Здравейте, аз съм Таня, а вие отново сте с Български оръжеен канал. Днес ще ви представя епизод от поредицата Pimp My Glock. Ще покажа как мога да премодифицирам моя калибър 9x19 с 22 Long Rifle. Модификацията на пистолета ще направя с адапторна система IGB, чието ексклузивен представител за България са фирма Martima Gun Barrels. IGB адаптерна система за смяна на калибъра от стандартен към 22 Long Rifle е изработена от стомана. Това води до усещане, което е много близко до версията с голям калибър по отношение на управление и поведение при стрелба. Адапторната система, която се състои от затворен блок, който по размери и външен вид по нищо не се различава от стандартния 9x19. Стоманена цев и възвратна пружина, която е специално адаптирана за тази система на работа. Разбира се, в комплекта е включен и пълнител 10 заряден за патрони 22 калибър Long Rifle. Всички вътрешни стоманени части, като ударници, екстрактори и така нататък, са OM части и се сменят лесно. OM означава Original Equipment Manufacturer. Затворният блок стандартно е снабден с мост разрез, позволяващ монтирането на подходяща оптика или бързомер. Предпазителят, покриващ мост прореза, е изработен от висококачествен полимер и е част от стандартната доставка. Самата цев е изработена от специална и доказана цевна стомана IGB. Цевта има резба 1/2 по 28 UNF, което позволява използването на различни аксесуари. Върху резбата на цевта е монтиран пластмасов предпазител.